them program. Също него Александър Бандерсон удар спасяване с крак на Бойан Юрган. Шоколаров, Юргачев спасява. След това града и топката остава пред гол линията. Петков и той пропуска. Опасно Таварес. Удар на Таварес. Юргачевич е на място. Янджа отляво. Опасно центриране на Янджа. И какво спасяване на Юргачевич? Топката трябва да бъде изчистена там. Гледа! О, господи, Лески оцелява в тази ситуация. Не може да бъде. Таварес. Какво спасяване на Юргачевич? Феноменален Боян. Става на Лески един гол.